Можеш ли да ядеш толкова много храна и пак да отслабваш? През последната една година помогнах на над 100 души да свалят над 1000 кг подкожни мазнини и в това видео ще ти покажа кои са най-подходящите храни, които можеш да си вземеш от Lidl, а и от всеки друг магазин, с които да отслабваш по-лесно. Аз съм Борис Цонев и се занимавам с изграждането на хранителни и фитнес стратегии. Стратегията е начин, чрез който можеш да отслабваш, докато се храниш с 2 пъти повече храна. А това е храненето ми за цяла седмица. Аз съм човек, който през деня не разполага с особено много време да си готви и затова залагам на храни, които изискват малко или никаква подготовка. От тази гледна точка знаеш ли, че само между 15 и 20% от протеина, който ядеш през деня, се използва за изграждането на мускулна маса. Останалото количество се използва за изграждането на нашата кожа, кости, съединителна тъкан, транспорт на хормони, изграждане на имунната ни система и много други функции. Точно поради тази причина достатъчният прием на протеин не е важен само ако искаме да бъдем много яки, а и ако искаме да бъдем здрави като за начало. Точно за това, когато изграждам седмичния си пазар, започвам именно от източниците си на протеин. Закуските ми обикновено са на един и същи принцип, затова съм си взел скир, протеинови пудинги и мусове, както и банани, ябълки, боровинки, ягоди и праскови, които са много добра опция също така и за хранене в офиса. Ако обаче сутрин ти се хапва нещо солено, може да смесиш котедж сирене заедно с маслини, което е отлична опция, едновременно богата на протеин и полезни мазнини, без абсолютно никаква подготовка. Тъй като тренировките ми през деня обикновено са в различно време, в зависимост от графика ми, обикновено второто ми хранене е такова, което е много бързо, богато на протеин и нискокалорично. Поради тази причина тук ще ти покажа няколко алтернативи, които са отлични, ако и ти си в такава ситуация. Първата съставка е толкова универсална, че можеш да я използваш почти за всичко, а именно тортилите. Аз избирам пълнозърнестата опция, тъй като е по-богата на фибри от стандартните варианти. Към тях добавяме един от най-добрите източници на протеин, рибата тон, малко салата айсберг, маслини, сгъваме и вече разполагаме с много бърз и лесен обяд. Нещо друго, което е супер лесно за обяд, е комбинация от яйца, например с зеленчуци или пък консерва на худ или пък грах. И за да не се налага да ям едно и също всеки ден, съм си взел шунка и авокадо, с които да мога да разнообразявам тортилите. Една много лесна разядка, която също можеш да използваш за тях, е като пасираш малко котедж сирене и печени чушки. Става страхотна комбинация без почти никакво време за подготовка, богата на протеин и нискокалорична. Друг вариант за обяд, който много често използвам, е, че смесвам яйца с замразени зеленчуци и тук ще ти покажа един хак за тяхната подготовка, който много малко хора знаят. Яйцата и всички останали съставки слагам в ето тази силиконова форма, която директно бутам във фурната и това ми позволява да не вися на печката докато ги готвя, а да мога да свърша някаква друга работа или да сложа друга храна, освен тях да се пекат заедно. И точно тук се намесва нещо, което ми се явява като междинно хранене през деня, което в същия момент е и много полезно за поддържането на добро стомашно здраве, а именно кефира, от който съм си взел 2 литра, за да имам за цялата седмица и много често го съчетавам с сухо месо, като филе елена за малко допълнително протеин. Тъй като през деня често забравям да ям достатъчно храна, вечерята ми се явява най-голямото хранене за деня. Но отново следваме същата структура. Искаме храна, която да е богата на протеин и допълнително източник, който да ни набави нужното количество фибри. За деня е хубаво да приемаме поне по 20 грама фибри. Като тук ще ти покажа една от най-лесните за приготвяне вечери, която по мое мнение е и една от най-вкусните. Но преди това, ако искаш да свалиш над 10 кг в следващите 3 месеца, като ядеш повече храна, може да си запазиш безплатен час за разговор с мен или човек от екипа от линка в описанието на това видео, в който да разгледаме твоите цели, моментно състояние и пречки, за да ти съдействаме с индивидуален план за отслабване. И тук ще ти покажа една от любимите ми вечери, която включва храна, за която много малко хора знаят и изобщо си купуват. Ако вземеш тези картофени огретенчета, добавиш им 5 яйца, малко моцарела лайт, сол и черен пипер, получаваш една от най-лесните и вкусни вечери за отслабване, която се приготвя за по-малко от 10 минути и ето тук отново използвам силиконовата формичка, за която споменах малко по-рано. Но ето още няколко лесни алтернативи, които съм си планирал за вечеря през седмицата. За протеин съм си взел пилешко месо, което да комбинирам с зеленчуци и картофено пюре, също така сьомга, която да комбинирам с паста и тиквички, свинско контрафиле, което мога да смеся отново с картофени огретенчета и нещо, което е чудесно, ако си фен на пастата, е мляното месо, което си правя под формата на кюфтенца или директно слагам към пълнозърнести спагети. Разбира се, към всяка вечеря добавям и зеленчуци под формата на салата, като за целта съм си взел маслини, краставици, домати, чушки и още салата айсберг.
Ако се храниш по подобен начин, може буквално да ядеш килограми храна всеки ден и дори да ти останат калории за нещо сладичко. В този ред на мисли, ако смяташ, че е нужно да спреш сладкото, за да отслабнеш, всъщност това е една от 10-те лъжи, която спира над 90% от хората да отслабнат успешно. Ако искаш да разбереш кои са оставащите 9, може да видиш видеото, което ще се появи на екрана ти, а аз ще те очаквам там.